Хайде бе, педераси! Защото какво? Защото какво? Половин час ви нема! Слагайте скобата! 300 лева, как? Ще ви дам левовете 3 слъпци! Не дай да обиждаш, господин. Така ли? Точно така. Бог да ти даде само гадости, смърт да ти даде! На тебе война загубен! Ето ви смъртливите пари! Ето, пийте си ромашка кръв! Пийте кръв! Обяснявате! Мама ви дева долна! Ето ви парите, махите се от тука! Смъртливци! Ако не спреш да му обиждаш, ще спиш с това. Така ли? Така ли, смъртлю? Я тогава да видим дали ще е така. Дай ми касовата бележка. Давай ми я, смъртлю. Дай ми касовата бележка, смъртлю. Ето ви касвате. Дай ми я, бе. Смъртно Смъртлю си, разбира се. Следващия път пак... Какво ще направиш следващия път? Пак ще има Ще скоро. ме застреляш ли, смъртлю? Никога, бе. Долен, смъртлю. Не знам кой е долен смъртно. Ти си долен, смъртлю. За 5 минути тук да си го платиш на гроба това тук да си ми взел. Сега да носиш. Смъртливец долен. Защо не го биете? Кой го бие? Той в живота го те Да ме бие ли? Той живота го те по-пълен. Да ме бие ли? Защо те бием си отцепан от живота? Оттепал съм до тебе. Аз съм момче. Ще не прибиш ли? Ще не прибиш ли? Прибиш. Ще прибиш.